маняци. Това ще бъде урок по Butterfly. Аз съм на тревата, защото така е най-добре да се научи. Съветвам ви вас, ако имате някаква полянка близо до вас или във вас, да я използвате. Преди да пристъпите към правенето на Butterfly на твърдо. Значи, Butterfly е, ето този трик. Много як скок, върши много добра работа, например ако има някакъв много грандиозен елемент в музиката, може много готино да се хване с този скок. Аз го направих с стъпка, ето тук. Но всъщност Butterfly може да се направи и просто от място при правилно изпълнение. Значи, Butterfly. Започваме с стъпката. Стъпката за Butterfly, аз скачам от ляв крак. Ако вие скачате от десен крак, е хубаво да ги завъртите на 180 нещата за себе си. Да си ги представите огледално. Значи, може да направим няколко крачки за силка с бягане. Но от този момент важното е, че стъпваме с десен крак. След това левият влиза навътре, зад гърба. И след това става следното движение. Ръцете правят е това, заедно с цялото тяло. И когато усучим цялото тяло, подскачаме, като повдигаме изпънат крака нагоре. В момента на скока, просто трябва да повдигнем и този крак нагоре. А стъпването е ясно, то става просто на първия крак, който сме повдигнали. Да видим как е в забавен кадър. Не е в забавен кадър, а просто елемент по елемент. Бягане, десен, ляв, да въртам и ето го. Райза. А това, Butterfly. Butterfly. Да видим как е от този ъгъл. Ето го. Никога не трябва да забравяте, сега ще просто на контролните точки, най-важните, критичните контролни точки в райза. Та, първата е. Като се преместите левия крак или десния, ако се десничари, да го направите с хубав замах. След това, от тук да наведете цялото тяло заедно с ръцете и да го усучете дори малко дори назад. И точно в този момент, когато сте най-усукани, просто скачате и се разпервате във въздуха колкото можете. Колкото по-добре се разперите, толкова по-красив ще стане и вашия райз. Постоянно казвам райз, а той е Butterfly. Вашия Butterfly. Последен Butterfly. Срещу камерата. Успех с Butterfly. Вярвам, че ще го научите. Това е лесен, красив трик.